на тази сцена в рамките на нашия фестивал е песента "Стъпил Добри". Изпълнява вокален колектив "Жарава" при Център на култура и отдих, град Болград. Руководител Олег Гардан. Благодаря на Жарава. А сега на сцената Сливенска годеница и даровете й. Изпълнява възпитаничката на Болградско училище по изкуство, Криничненска община, Дария Мирчева, ръководител Иванна Демирова. Vila
Мирчева. А сега внимание на екрана. Станко Станке, Мила Байнова. Изпълнява възпитаничка на школа за народно пеене Зора Зорничка, Даяна Асенова, преподавател Иванка Топузова, град Хаскова, Република България. Здравейте, аз се казвам Даяна Йорданова Асенова от град Хасково към школа за народно пеене Зора Зорничка с вокален педагог Иванка Топузова. Ще ви изпълня песента "Како Станке". Браво, браво, браво. А сега Мома и Божур Цъфти. Изпълнява солистката на Василевския дом на културата Юлия Анания. Ружа цвете
Как се чука черти пеят? Изпълнява Маргарита Петрова, солистка на фолклорен ансамбъл Тунджа, град Ямбол, община Тунджа. Двама братя Дял Паделиви изпълнява възпитаничка на школа за народно пеене Зора Зорничка Теодора Миткова с преподавател Иванка Топузова, град Хасково, Република България. Здравейте, казвам се Теодора Ефимова, на 13 години от град Хасково, към школа за народно пеене Зора Зорничка с вокален педагог Иванка Топузова.
аплодисменти за Теодора. А сега песента "Брала и мома Божур цвете" изпълнява възпитаничката на Болградското училище за изкуство Валентина Димова, Криничненска община, ръководител Ивана Демирова. А сега Калина Малина и Змей Никола изпълнява женска вокална група за народно пеене при Народно читалище Пробуда 1909, град Ямбол, Република България. Ръководител Ирина Желева. Приговори, приговори,
Благодаря и на женската вокална група от град Ямбол. А сега песента "Птичка и делба на братя Смайка" изпълнява възпитаничка на Болградското училище за изкуство, Клиничинска община, Варвара Трандафилова, ръководител Ивана Демирова. Браво на Варвара. А сега за люляца и калинка изпълнява Варвара Монтян, възпитаничка на Болградско училище на изкуствата, Крайничнинска община. Ръководител Ивана Демирова.
Аплодисменти за Варвара. Благодарим. Те има вино червено. Изпълнява солистът на вокален ансамбъл Тунджа Симо Петров. Община Тунджа, град Ямбол. Внимание на екрана.
Браво на Симо. А сега с най-голямо удоволствие каним на сцената нашите специални гости и приятели от село Каменка. Народен танцов ансамбъл Колорит при Дом на културата, село Каменка, Измаилски район. Ръководител Александър Рамалийски. Вашите аплодисменти.
Уважаеми зрители, на сцената беше народен танцов ансамбъл Колорит. Каним на сцената ръководителя Александър Рамалински за специална благодарност от Болградски градски съвет. Благодарим ви, приятели, за вашия подарък, за това, че подкрепихте нашия фестивал. Свидетелката на развала изпълнява вокална група Буджак при Център на култура и отдих село Виноградно, Кубейска община. Ръководител Зинаида Димитрова. А сега три трепирушки изпълнява възпитаничката на Болградското училище за изкуство Доминикия Янева, Криничненска община, ръководител Ивана Антимирова. Молим микрофона да... Hari
А сега нарушено побратимство. Изпълнява солистката на фолклорен ансамбъл Тунджа, град Ямбол, Дора Георгиева, Република България. Вашите аплодисменти за Дора Георгиева. А сега Степил Добри изпълнява Злата Сакали, възпитаничка на училище за изкуство при Кубейския селски съвет, Кубейска община. А сега Млада булка далечна изпълнява Виктория Марчева, град Никозия, Кипър. Свирчи засвири по поле, еби капува
А сега Стоян и Пенка Будени изпълнява възпитаничката на Болградското училище за изкуство, Городненска община, Ксения Ваденчар, ръководител Евгения Шлопак. Тръгнал ми е Свети Георги. Изпълнява възпитаник на школа за народно пеене Зора Зорничка Йордан Захариев, град Хасково, Република България. Преподавател Иванка Топозова. Здравейте, аз съм Йордан Захариев от град Хасково, школа по народно пеене Зора Зорничка с преподавател Иванка Топозова и ще ви изпълня песента "Тръгнал ми е Свети Георги".
Браво! Благодаря.